когато управлявате в коалиция с ДПС и с ГЕРБ, имате повече от 160 гласа в парламента, респективно приемате бюджет, който може да определи абсолютно всичко в държавата. И именно заради това приемането на бюджета е най-важният закон, защото той определя всички политики. Абсолютно всички политики. Когато нямате пари и нямате финансиране, приемайте си каквито имате, искате закони. Както е този. Добър, лош, когато нямате пари, не може да направите абсолютно нищо. И ставате вие като част от управляващото мнозинство и почвате да говорите едни витиевати приказки тип, че ще децентрализирате науката, ще ги пренасочите към регионите. Пари откъде? Финансиране откъде? Вие не сте предвидели като управляващи тази политика. Вие го нямате за приоритет. Вие каквото и да кажете, вие в лично качество може би и го имате. Само че е важно какво ще финансира правителството чрез бюджет. Нищо. Абсолютно нищо. Затова, когато ставате да говорите по тази тема, която е определена, че няма да е приоритет от правителството, е безумие. Безумие, абсолютно безумие. Всичко друго са празни приказки. Нямате финансиране за това нещо. Нямате финансиране. Отделно на това, този законопроект е писан от министър-председателя в оставка и да облагодетелства точно определена група от научни изследователи. За другите да се спасяват. Това не е начина. Начин е през бюджета. Защото толкова години нищо не е финансирано, включително от вашето управление, поредно управление, в което участвате вие. Госпожо Цонева, за дуплика.